структурата, която живее в него. Толкова много хора и животни разчитат на тази река за препитанието си. От миналия път, в предаването "Очи в очи с животните", пътуваме по реката и покрай нея. Тук са и птиците. Има корморани, пеликани, чайки, даже и големи хищни птици. В природен парк Персина живеят няколко двойки морски орли. Те са доста чувствителни към човешкото влияние и служителите на парка и Българското дружество за защита на птиците работят усърдно за изучаването на тяхната биология и опазването на местата, по които се срещат. Докато обикаляхме с тях покрай реката, видяхме една двойка орли, които се опитваха да си направят орлета. Имаше даже и гнездо, в което мъжкият кацна на няколко пъти, но женската не прояви особен интерес да го последва. Върнахме се на същото място месец и половина по-късно, за да проверим дали двойката е все още там. Но с пролетта короните на дърветата се бяха разлистили. Не можахме да видим какво става в гнездото. Трябваше да почакаме, за да видим дали от някъде ще се появи възрастен морски орел, носещ храна. Последното място, където предполагахме, че ще видим орел, е нивата от другата страна на дигата. Това е доста рядко наблюдение. Какво търсят те на такова място? Като че ли има нещо там? Да, ето. Едно откъсна парче месо. Те се хранят. Изглежда обаче са кацнали прекалено близо до гнездото на една войнствено настроена калугерица. Тя явно не ги иска в района. От тук е трудно да се каже с какво се гощават орлите. Не е изключено да е някое умряло животно. Освен с риба, морските орли се хранят също с мърша и с по-дребни бозайници и птици, които си улавят. Може да изглежда странно, но от позицията, в която са в момента, тези хищници не могат да направят кой знае какво срещу нападателката си. Многократно по-мощните орли са принудени да се преместят, за да накарат малката калугерица да спре да ги тормози. Единият орел спасява част от това, което се опитваха да изядат. Ако това е една от птиците, които гнездят в района, тя трябва да занесе храната към гнездото. Но уви, там, от другата страна на дигата, не се случва нищо. След няколко часово наблюдение не се появява нито една от птиците. Орлите явно не са успели да създадат поколение тази година. За тази шарена птица обаче все още не е късно да отгледа малки. Това е пчелояд, който току-що се е завърнал към колонията, където гнезди от няколко години насам. Тя се намира на едно възвишение, недалеч от Дунава. Все още не е много гъсто населена. Пчелоядите не бързат да се върнат от Африка и гнезденето им започва сравнително късно. Скорците обаче са вече тук. Те също са прелетни птици и като че ли искат да се възползват от дупките, които пчелоядите са си издълбали сами. Изненада чака и едни други далечни пътешественици при завръщането им в умерените ширини. Тук има капан. Край този канал, недалеч от Дунава, са опънати мрежи. Целта – да бъдат заловени колкото се може повече мигриращи по това време на годината птици. Но всичко това си има обяснение. Михаела Илиева е биолог, който работи в Института по зоология към Българската академия на науките. Тя се е заела с задачата да изследва миграционното поведение при малки пойни птички, които зимуват на юг от Сахара. Тази птица и върши перфектна работа. Това е крайбрежно шаварче и се е хванало в мрежите рано сутринта. Докато мигрират, птиците ядат много. Това явление в биологията се нарича хиперфагия. Свързано е с острата нужда от енергия, която изпитват тези далечни пътешественици, докато прекосяват огромното разстояние между техните зимни и летни квартири. Михаела иска да знае колко точно мазнини е натрупало шаварчето. Тя може да разбере това, като погледне под перушината на неговото коремче. След като птицата е измерена, опръстенена и нейните данни са отбелязани в дневника, е време за съществената част.
Експеримента в клетката на Бусе. Тази клетка е специално изработена за научни цели. С нейна помощ Михаела ще събере останалата част от данните, които са и необходими за изследването. Шаварчето се поставя за 10 минути под прозрачния похлупак. Инстинктивно то се опитва да продължи своя полет в посоката, която ще го отведе до крайната му дестинация. Всеки път, когато се блъска в мекото фолио, клюнът му оставя отпечатък в него. По-късно Михаела ще преброи отпечатъците и ще отбележи разпределението им спрямо посоките на компаса. Шаварчето се блъска само в стените от клетката, които сочат на север-северозапад. Явно то трябва да продължи пътя си в тази посока, за да достигне мястото, където ще свие гнездо и ще отгледа малки. Пролетната миграция за него определено все още не е завършила. Биологичната експериментална база Калимок, където Михаела изследва мигриращите шаварчета, има и една друга много важна дейност. Тук, в изкуствени условия, се отглеждат едни изчезващи български птици. Червени ангъчи. Преди ги е имало на доста места по крайбрежието на Дунава, но в средата на 20 век броят им намалява значително. Може би Калимок е едно от последните крайдунавски убежища за тези животни. Учените от Института по зоология към Българската академия на науките се опитват да ги накарат да се размножават. Тези с черните пръстени на шиите са мъжките ангъчи, другите са женски. За тях са построени даже подземни гнезда. В природата ангъчите гнездят в дупки в земята. Усилията на зоолозите не са били напразни. Вече няколко години ангъчите тук успешно излюпват малки. Малки, които ще бъдат пуснати на свобода в природата, за да не останат места като това единствените в България, където ще можем да видим червен ангъч. Дунавската равнина е известна с плодородието си. Хората високо ценят природните дадености на земята си, които имат директна изгода за тях, но малко пренебрегват тези, чиято полза не е толкова очевидна. По поречието на Дунава в миналото имало много блата и езера, същински оазиси на живота. Особено ценни били те за птиците. Но тези места не били потребни на хората. Около средата на 20 век по протежението на Дунавския бряг е построена защитна дига. Целта била да се прекъсне връзката на блатата и езерата с реката и те да бъдат пресушени. На тяхно място хората се надявали да засадят културни растения. За да добием представа какво богатство сме загубили, ще отидем на едно езеро, обявено за резерват, една година преди крайдунавската дига да бъде построена и заради това опити да бъде пресушено не били правени. Сребърна. Животът в това приказно място се събужда рано, още преди слънцето да е изгряло зад околните ридове. С сутрешно къпане, един от немите лебеди, които обитават езерото, започва деня си. Над тръстиките се носят обажданията на куковици. Чуват се и славеи. Един вид птица обаче, повече от всички останали, се е превърнал в символ на този резерват – пеликанът. И на други места в България може да видите преминаващи пеликани, но само тук ще ги видите на тяхна територия – в езерото, в което те гнездят и отглеждат малки пеликанчета. Тяхната гнездова колония е заобиколена от тръстика. Достъпът до нея е труден. Хищници не могат да я достигнат и тук тези големи птици могат да са спокойни за своите яйца и малки. Има още едни едри бели птици, които свиват гнездата си в това огромно езеро. Неми лебеди. Те снасят върху нещо като островчета, купчини от растителност, които натрупват на подходящи места. Женската птица прекарва повече време в мътене върху гнездото. Кацналата върху нейната купчинка лиска сякаш не я смущава. Партньорът на мътещата лебедка, който може би ще й бъде верен до края на дните си, ще я замести по-късно, но за по-кратък период. За да бъдат топлени яйцата по възможно най-добрия начин, женската понякога ги намества в гнездото под себе си. Мътенето може да продължи повече от месец. Пеликанчетата в колонията вече са излюпени и са доста изгладнели. Родителите току-що се връщат от пазар. Донесли са прясна риба и малките им са готови на всичко, за да се доберат до нея.
Сребърна е най-подходящото място за оцеляването на тези големи птици, както и за много други видове, които са пригодени да живеят в такива водно-тръстикови светове. Като типични водолюбиви птици, тук гмурците са добре представени. Тези са изкусни танцори, големи гмурци. Април е сезонът на ухажването за тях и те танцуват по двойки на водната повърхност. Малките гмурчета нямат толкова впечатляващи брачни ритуали като по-едрите си роднини, но пък не може да се отрече, че има нещо много чаровно в тях. Това също е гмурец, при това доста рядък. Червеноврат. Кръстен така по очевидни съображения. Както другите гмурци, той обича да се гмурка. Под водата си търси храна. Подобно на други водолюбиви птици край Дунава, той е загубил много от предишните си гнездовища след пресушаването на блатата и езерата. Тук, в езерото Сребърна, за него има добри условия за живот и е радостно, че все още тази птица може да бъде видяна поне на някои места. Това е една необикновена патица. Нарича се белоока потапница. Всъщност, само мъжките имат бял ирис на очите си. Женските белооки потапници в действителност са тъмнооки. Този вид споделя съдбата на червеновратия гмурец. Някога белооката потапница била толкова многобройна из цялата страна, че по численост я слагали веднага след доста обикновената зеленоглава патица. Но хората започнали да пресушават и отводняват блата и езера, и така през 1994 година тази птица влиза в списъка на световно застрашените видове. А на нея не й трябва много, за да оцелее. Малко добра воля от страна на хората и места като Сребърна, където да може да се храни и размножава. Но изглежда и това е прекалено много. Даже тук, в самия резерват, най-известният български резерват, животните не могат да се чувстват напълно сигурни. Това е бракониер. Той е влязъл във водите на езерото в нарушение на всички съществуващи закони за опазване на природата. И го знае. Но явно добре познава терена. Не само, че влиза във вътрешността на Сребърна по време на гнездовия период на птиците, но залага и мрежи, с които да лови риба от резервата. А в мрежите не винаги се хващат само риби. Белоока потапница. Птица от червената книга на България. Убита от един местен рибар, не зачитащ законите на страната ни и не почитащ природното богатство на Дунава и Сребърна. Богатство, от което скоро няма да остане нищо, ако всички ние продължаваме да се държим и разсъждаваме по начина, по който разсъждава този човек и през третото хилядолетие.